Юбилей 80 години от своето откриване отбеляза тържествено средно училище Васил Кънчо във Враца. Празникът започна с поднасяне на венец в знак на признателност пред паметника на патрона на учебното заведение на площад Руски. След това шествието от настоящи и бивши възпитаници, предвождано от училищното ръководство, премина по централните улици на града до площад Христо Ботев. Кулминацията на отбелязване на знаменателната дата беше тържествения концерт в голямата зала на Драматично-кукления театър. Официални гости на празника бяха заместник областният управител Мирослав Комицки, кметът на Враца Калин Каменов, началникът на регионално управление на образованието Галина Евденова, представители на институции и бивши преподаватели. Началото бе поставено с тържествено посрещане знамето на Република България и знамето на учебното заведение. Изпълнен бе и химна на средно училище Васил Кънчов. Приветствие по повод юбилея отправи директорът на средно училище Васил Кънчов Димитър Марков. Верни на идеята да следваме значими каузи, преобразявайки училището във все по-съвременно, дори по европейските стандарти, ние празнуваме не за да се хвалим, гледани само себе си, а отново да дарим от себе си. Този път на цялата врачанска общественост подаряваме нашия заряд, умножен по повече от 500. Колкото са учениците ни в момента, подаряваме морална и интелектуална сила, трупана във времето, подаряваме любов към родината и чрез нашите приятели от Национален фолклорен ансамбъл България. Днес няма да говоря за силата на образованието, което даваме, нито за стремежа на учениците ни да бъдат научени на най-трудното, да мислят. Напълно очевидните, важните факти от действителността често са тези, които най-трудно се виждат. Това, което е изградило неусетно личности, вероятно е най-ценното в 80 години натрупени изпити, състезания, олимпиади, празнични или благотворителни събития, дипломиране, всичко, в което сме били заедно. Постигнатото задължава и тези, които ще продължат след нас, да пазят името на училището и на патрона Васил Кънчов, който увенчахме с паметник. Нека да пребъде. Ученици и преподаватели бяха поздравени и от кмета Калин Каменов, който също е бивш възпитаник на учебното заведение. Той им пожела. Да си възпитаник на училище Васил Кънчов не е просто част от детското и младежкото ви ежедневие, а отговорност. А защото това е едно от най-елитните училища в не само в Северозападна България, но и в цялата страна. Ако се вгледате в историята на неговото училище, колко много видни личности е дало, колко успешни лекари, предприемачи, успели българи, сами можете да си направите извода къде учите днес и какъв шанс имате. Бъдете упорити и ученолюбиви, за да може след време, преминавайки прага на любимото училище, успявайки в живота, което съм убеден, че ще се случи, да кажете, аз бях част от това училище. Бъдете смели и горди възпитаници на училище Васил Кънчов. Честит празник! Представен бе филм, разказващ дългогодишната история на училището и постигнатите успехи през десетилетията. Програмата продължи с празничен концерт на фолклорен ансамбъл Българе.